Престъпниците, които предстои да видите, показват, че понякога, ако искате да преуспеете, най-лесно е да действате извън закона, но накрая почти винаги ще ви хванат. Вижте класацията на 5 най-богати престъпници в историята. Хоакин Уера – 1 милиард. Мексиканецът Хоакин Уера е доста по-малко известен в сравнение с наркобосове като Пабло Ескобар, но това не го прави по-малко влиятелен. Точно обратното. Уера, който изкарал повечето от парите си, продавайки наркотици от Мексико, дълго време обягва от властите и до залавянето си е най-влиятелният наркобос в света. Карлос Ледер – 2,7 милиарда долара. Карлос Ледер е един от основателите на картела Меделин, група от наркобарони, които са били отговорни за прекарването на наркотици за 60 милиона долара на ден. Описван като мегаломан, този престъпник хвърлял луди пари за транспортирането на ценния кокаин, като дори купил частен самолет и искал да превърне един бахамски остров в база за операцията си, за да внася дрогата в САЩ. Накрая заловен и осъден на доживотен затвор без право на обжалване. Сусуму Исии. Сусуму Исии изкарва своите 4 милиарда долара предимно чрез заеми, банкови сделки и измами с недвижими имоти. Исии става известен като най-богатия гангстер в света и всичко, до което се докоснал, му носило милиони. След големи икономически срив в Япония, в края на 80-те обаче, той губи повечето си инвестиции и се оттегля. Гангстерът бил толкова популярен, че през 1991 година на погребението му присъстват над 6000 души. Амадо Карило Фуентес. Кокаиновият барон Амандо Фуентес бил като злодей, излязъл от филм за Джеймс Бонд. Управлявал огромна наркоимперия в Мексико, разполагал с флотилия от самолети Боинг 727, заради което бил наречен Господарят на небето, и дори си направил пластична операция, за да промени вида си. Американските власти го описват като един от най-влиятелните престъпници на своята ера. Пабло Ескобар. Роден в колумбийско село Бесток, Пабло Ескобар успява да се издигне до един от най-богатите и влиятелни хора в света. В пика на своята престъпна кариера той е прекарвал по 15 тона кокаин всеки ден. През 1989 списание Forbes изчислява, че Ескобар е седмият най-богат човек в света с 30 милиарда долара. В края на 80-те той контролира 80% от световния пазар на кокаин. Ако класацията ви е харесала, се абонирайте за канала или споделяйте мненията си долу в коментарите.